Мъжът се променя тогава, когато преживее нещо много тежко в живота си и това го накара да се събуди, осъзнае и да промени изборите си и начина на живот. Той не се променя, защото е срещнал прекрасната жена и е решил от изрод да стане невероятен или от мързелив да стане работлив. Много жени смятат, мъжа чрез любовта ми ще се промени, ако му роди деца ще се промени, влизат в такива бракове и връзки с мъжа, докато той още не е решил да предприеме тази промяна. Той си се харесва така, това му е зоната на комфорт, удобен му е този начин на живот. Той не се променя след това в тази връзка, въпреки децата, въпреки любовта. Жената е разочарована от мъжа, почва да страда, стоварва товара си, мъката си върху децата си, всички страдат, семейството се разваля. Защо? Защото мъжа е виновен и не се е променил. Не, това са думите на жената. Защото тя се е омъжила или е започнала връзка с фантазията какъв той може да бъде един ден, с потенциала му, а не с това, кой той наистина. Хората, не само мъжете, ние се променяме, когато нещо ни разбие. Нямаме пари, някой човек, който обичаме, почине, катастрофи, затвори, престъпления, опасни връзки, загуба на работа, която ни е държала стабилни, изведнъж сме на дъното, загуба на власт, на позиция, на име, на сила. Претърпяваме някаква огромна загуба, която ни разбива и тогава си казваме: искам да съм нов човек, започвам да градя себе си наново. И тогава влизаме в призванието си, срещаме партньор, с който се държим по-добре. Всичко е защото вече сме поискали, понеже нещо ни е пробудило и накарало да се осъзнаем. А не защото сме срещнали магическия мъж или магическата жена и заради тяхната любов сме решили да станем прекрасни. Тази приказка, колкото по-бързо я осъзнаем и разберем, че човека сам решава кога да се промени себе си и начина си на живот, това не зависи от нас. Ние можем да помагаме и да подкрепяме в процеса, но не е да очакваме, че ние сме огромната промяна и ще стане нещо фантастично, като в приказките. Когато спрем да го вярваме това, огромна част от болката ни ще се замине. Защото очакванията ще си заминат. Ще започнем да живеем в реалността.